Две братя, една история и едно кафе, което ни открадна сърцето. В първия момент, в който посетихме Coffee Bros, усетихме любовта им към кафето и безупречното обслужване. Докато ни приготвяха кафето, научихме, че сместа, която използват, е спечелила повече от едно награда по света. В първата глътка разбрахме защо. Богатият и пълен вкус беше изключителен. Питахме също домашна мандарина, вкусна рецепта, приготвена от 100% натурален сок от мандарини, която завладява малки и големи. В Coffee Bros ще намерите също разнообразие от вкусни закуски, идеални за да започнете деня си с енергия и вкус. Ние съпроводихме напитките си с хранителни и вкусни барове, като какао кашио гурме и стробери гурме. Тези барове не бяха просто вкусни, а наистина качествени, с перфектен баланс на вкусове и съставки във всяка хапка. Не можахме да устоим и на един шоколадов мафин с богата карамелена плънка. Всичко това, но и още повече, можете да се насладите или с взимане от магазина, или с доставка до вашето място. Качеството и обслужването в Coffee Bros определено ще ви накарат да го обикнете.